В митралната клапа на неизследвани морета, на имагинерни числа, на лиловото море в небето, на течната стомана от зрителния нерв, на свръхзвуковия полет, на роякът от пчели, в орбиталният разпад, с персийската приспивна песен, от инжектирано гориво, в термично равновесие. Една млада жена се скита в гората, сама през нощта. Натъкнала се на топка от светлина, някъде измежду дърветата. Светлината пулсира в ярко червено-оранжеви светкавици, бавно плаващи измежду клоните. Младата жена поздравява сферата на спокойствието с любопитство, издигайки се безшумно над главата. Вие винаги сте били и винаги ще бъдете мъртви. За този кратък миг във вечността сте все още неясни и съпричастни. Този феномен на възприятие е мечтата да бъде. И по този начин целият спектър от вашия опит е предопределен да се забрави. Вие сте един вид смърт, съдържаща, изискана и все по-толкова крехка халюцинация.